Така, нека да започнем от това колко е важна историята. Тук се намирам в една малка уличка на един остров край река Марна и тази табела, която виждате, обозначава мястото на всеизвестната за много от възрастното поколение кръчма на Рене от филма Ало, ало, където Рене предаваше на съпротивата в Лондон всички важни сведения. Така, нека с тази малка шега и с връщане към минали телевизионни емоции да споделя с вас, че според мен е много важно историята да бъде съхранявана. Как се прави това в страните, през които съм минала? В момента съм във Франция и вие такива табели, на които е описано какво е имало преди много години на това място, кой е живял, с какво е допринесъл за обществото, можете да видите навсякъде. Хората са се сменили, обществото се е променило, но историята, макар записана на табела, остава за техните потомци. Всеки, който мине, си припомня тази история или я научава за първи път. Така, малко ще спра. Ето тук виждате реката, която от дъждовете, за съжаление, е мътна и не може много време да се изчисти, но все пак ще дойде слънце. Водите ще се избистрят и се надяваме, че новото поколение ще може да плува в по-чисти води. А за да плува новото поколение в едни по-чисти води, е нужно да бъде съхранена паметта. Да бъде съхранена родовата памет, да бъде съхранена паметта на обществото, такава каквато е била. И това нещо се предава най-напред в семейството. Чрез разказите на баби, на дядовци, чрез близки роднини, чрез събиранията на рода, чрез общуване с хората в рода. Защото много от нас, по-старото поколение, извинявайте, аз се движа с едно колело и ми е малко трудно да поддържам и телефона, тъй като съм новак, но това пък ще ви покаже малко повече от обстановката на острова, който се нарича Света Катерина. Едно чудесно място за почивка и за разходка. Така, какво исках да споделя с вас? Исках да ви кажа, че много от нас в старото поколение сме израснали, сме запомнили и сме попили в детството си норми, които са ни предавани от нашите баби и дядовци. И които са ни помогнали след това, пораствайки, да се ориентираме в света, който ни заобикаля. И аз искам да разказвам истории. Да разказвам какво съм видяла, пътувайки по света, да споделям доброто в него, това, което ме е накарало да се чувствам добре, да се чувствам потопена в среда на истински ценности, да се чувствам значима в това общество, с надеждата, че вие също ще можете да го намерите в ежедневието си и в общуването си с околните, да го запазите, да го съхраните, да го развиете, ако е нужно, и да го предадете на следващите поколения. Обръщам се преди всичко към всички баби и дядовци с идеята да бъдем полезни на най-малките в обществото, които са заплашени от чудовищни неща и най-вече от безхаберието на самото общество. Какво им предлага като модели и като гледки?
Ще ви разкажа две неща, които изключително много ме впечатлиха, съвсем обичайни, ежедневни. Случиха ми се на две различни места в Париж. Първият случай беше между двама мъже, които на своите тротинетки бързаха за работа. Единият добре облечен с костюм, така наречените кол бланш, а другият съвсем обикновен. И двамата с каски, но явно преди това си бяха разменили някакви реплики за неправилност, за засичане. И тук пред очите ми се разигра една страшна батална сцена. Нахвърлиха се един върху друг, започнаха да се удрят съвсем наистина, на земята се повалиха. И аз в стреса си, дори преди да разбера какво да се случва, и изведнъж видях, че околните мъже, минаващи по улицата, се хвърлиха към тях да ги разтърват, да ги задържат, така че да не се наранят фатално. А в това време жена, която минаваше оттам заедно с мен, извади телефона си и започна да вика полиция. И си казвам, това ако се случи при нас в България, ами хората ще се избият и никой няма и да посмее, да отиде, дори няма да помисли. Но ето това е нормата. Нормата, която е посадена в семейството, че ти не можеш в обществото да се държиш като вандал, че не ти е позволено дори да си прав, дори да имаш някакви основателни забележки, да нарушаваш реда, да използваш груба сила. И всички хора, независимо от това, мъже ли са, жени ли са, се втурнаха да разтърват двамата и да извикат полиция, която да въдвори ред. И другото нещо, което също се е запечатало в мен и много пъти ме кара да се замислям, автобусите във Франция и шофьорите, нямате представа, особено в големите градове, в един мегаполис като Париж и в околностите, през какви перипетии минават едни улички, в които почти няма никакво разстояние, разминават се на милиметри и въпреки всичко не съм видяла досега нито един груб шофьор, нито един, който да не е спокоен, да не е усмихнат. Всички се качват от първата врата, защото всички при качването трябва да си потвърдят карта или билет с каквото пътуват и шофьорът казва добър ден. И хората му казват добър ден. И това създава една такава мила атмосфера, усещането, че този човек е специално там заради теб, за да те вози, да ти помогне да достигнеш до точката, до която ти е нужна. И в един такъв автобус, на една спирка, слиза една възрастна дама, която е с помощно средство. Знаете, възрастните хора как се подпират с нещо като проходилки, за да могат да се движат по-лесно. И слизайки тази дама, падна. И какво беше очудването ми? Млади мъже от автобуса веднага се спуснаха да я изправят. Шофьора не мръдна от местото си, остави вратите отворени, изчака може би 7-8 минути, докато хората се уверят, че жената е добре, че не се е наранила, да я попитат има ли нужда от помощ. Самият шофьор не тръгна. Не си позволи да затвори вратите, нито да нагруби, нито просто седеше и чакаше търпеливо, независимо от графика, който има, хората от автобуса да помогнат на жената. И ето тези неща създават в обществото едно чувство за сигурност, едно чувство за взаимопомощ. И това е нещо, което се възпитава първо в семейството. Сега ще приключа и се надявам да направя още много такива включвания. Извинете ме за недодяланото предаване,
но ми е съвсем за първи път. Хубав ден на всички!